Първо, много искам да ви благодаря на всички, че сте тук, особено в това време. Днес е часът на Земята. Това е едно събитие, което е почнало с изказване на осветлението от 8:30 до 9:30 вечерта, но никога не е било идеята просто да се спести електричество за един час, а по-скоро наистина да се покаже как с много малки действия в ежедневието ни, които се прилагат редовно от много хора, можем да опазим този прекрасен свят, който имаме. Днес сме на река Какач. Тя е една от многото реки в София. Ние обикновено си мислим как нашата столица си няма вода, но всъщност имаме доста реки, които приемаме обаче за канали. И ние от ВВФ активно почваме да работим в този район, да прилагаме така наречените природно базирани решения, така че по начин решения, които идват от природата, да опазим всъщност природата и да решим проблем с наводнение, с прекомерно замърсяване и така нататък. Природата е застрашена от климатични промени, от загуба на биоразнообразие, но всички ние имаме силата заедно да я опазим. Отговорното отношение към реките е важно за природата, важно е за нас, защото всички ние разчитаме на вода, важно е за бизнеса, защото потребява активно водата като ресурс. И именно в това да се обединим заедно, да се борим с замърсяването, да се отнасяме отговорно към водата като ресурс, се включат наистина да живеем в един по-хубав свят.